Добро утро. Вчера не сме снимали нищо. Също не тръгнахме да снимаме, но нищо не сме качвали, защото просто цял ден бяхме тук. И... Това нямаше какво да снима. То нямаше какво да снима, човек. Просто буквално не сме мърдали от тук. Само вечерта там за един час. Ще видим днес как се развият нещата. Ай, спорен ден. Тук купона е на Макс. Моето момче ги натиска. Очакваме банката. Тук през терасата, като снимам човек, изглежда силно наистина сме в Египет. Дирански, не? Като по принцип. Фак. Мазикам се. Как се назва? It's a joke. Аз точно в момента 3 часа. Ние излезахме само за Lidl. Шприц. Сега ще ми посрещаме банката. Третия мускитар. Да. Тримата в запаса събрахме. Сега. После ще му направим интервю, ще е интересно. Ти дал ли си някаква инфо за банката само? Не, сега ще е интересно. Банката е много мистериозен гост. Чакай. Спирам после, нека той се разкрие само. Окей, добре, ще паркира до мен. За след 16 часа ще правим ли? Къде го е? Го нашето момче. Това да не го преди. Вече в понеделник, като дойдат са... Първи стъпки в спорта след 2 седмици. Ти всеки ден ли се молиш? Да. Ама още като станеш ли? Да, 15. От колко години? Аз медитирах първоначално при 4 години медитирах 1 час сутрин и 1 час вечер. А как се зареби? Ти ми беше казал, Джо Диспенза. Джо Диспенза, менторен, първият човек там покрай бизнеса и тия работи. Исках агенция да се прави манганс. Се зареби покрай мангазия. Да, и там се запознах с едно момче, който реално ме обучаваше. То обучаваш? На какво? На селс? Всичко. На живот, на всичко. Какъв беше той? Той общо взето като... Той започна агенция, той е... Ма агенция са за маркетинг? Да, бе, само че за икон бранда. А като гаджето? Защото той неговата агенция също беше за... Гаджето. Имам гадзе, аз му към гадже. Да. Също. И ние в неговия курс се запознахме. Оттам плащахме по 250 евро на час да му обучаваме. За какво на селс? Всичко. Как да намирам клиенти, всичко. Да, да. И само, че не се получиха нещата. И оттам... В смисъл имах клиенти, ама не бях достатъчно мъдър да знам как да оперирам. Ти ме беше казал, че едно не си могъл да ги ретенваш. Нищо, даже и страх ме беше да казвам голяма цена. Нищо не разбера. Да, тук не си му опит. А чай за медитацията кажеш ти и за молитвата. Как, от кога се носи, така да кажа, вярващ? Защото ти за да се молиш, предполагам си вярващ. Да. То реално да медитираш и да влизаш в high state, то ти е също като да се молиш. Свързани са двете неща, да. Да, има смисъл да някои хора просто медитират, все едно разбират от биохакинг, как работи чисто физиологически тялото и съзнанието и го използват това нещо, да влизат този higher state, да викаш. Други хора правят това, плюс са вярващи в Господ. Използват и силата, нали, на Всевишния, на молитвата, да го стакнат цялото нещо и става още по-мощно. Агри? Да, но... В смисъл... Наскоро просто се заобиколих с доста хора, които говорят специфично за Бог и реално насочих фокуса вместо Вселената, което някак си няма как да се дадеш фокуса на нещо, докато Бог или Исус, имаш по-ясна... А той Джо Диспенза повече говори силно за Вселената. А защото
каквото ми излиза Да. в онлайн, не съм много Джо запознат. Диспенза не иска да дели хората и в момента, в който кажеш религия, което мюсюлманин или християнин, и другите ги един вид, те ще бъдат отблъснати. Той иска всички те са, защото реално принципите са същи. Да. Тоест той говори повече за Universal Laws. Така ли? Да, но се обръща към Бог, да речем, като една сила, която е там, навсякъде greater consciousness, в смисъл една по-развита съзнателност, не знам. Consciousness, да, съзнателност. Да. Че ти он един беше написал, че сега на Самюел, той нали наскоро се покръсти Да. и сега имате какво? Всяка седмица нещо изучавате Библията, всякакъв пастор нещо казва. Да. Чай да започнем малко с повече контекст. Тук за нашите приятели, които не те познават, ти цъкаш, правиш сейлс Да. за Самюел Онуха, техния курс, Да. и си им топ сейлс репа. Да. Ти си подписал NDA, не мога да кажеш там, че пари изкарвате, но с това, което съм виждал онлайн, което те са казвали, са някакви милиони евро на месец. Не е нужно да потвърждаваш или не. те си го споделят хората. Да. И какво? Сега има някакъв Реално, пастор. Да, той пастор работи с професионални футболисти, всякакви един вид човек, с който тия хора се допитват до него и той сам един вид има с екипа всяка седмица вторник имаме... А какво представлява? В смисъл, колко време е цялото нещо и какво представлява сега на ден? 30 минути всеки вторник там, за време колко са. Отворено ли е да зададете ли въпроси или просто влизате и той си прилича някакви неща? Той си има нещо си на уме, ако ще говори и почва, може да задаваш въпроси, ама... Какви неща ви говори? Са нещо от Библията, някакви истории? Да, примери от Библията. Последното нещо, аз тази седмица не можах да имах разговор, но по-миналата говореше за как можеш да... Един вид Бог е любов и защото Бог е любов, той няма как да те съди. Той няма да мисли лошо за тебе или... Един вид не трябва да... Понякога може да се чувстваш, че дължиш нещо на някой или се чувстваш зле, че си направил някаква грешка или пък не си успял в нещо, че не трябва да ти показва мнението на който и да е, трябва да знаеш, че Бог те обича и че това е единственото нещо, което е важно. Това е много хубаво, защото много хора нали, говорят, че трябва да е страх от Бог, някакви такива неща, пък това е много грешно, защото Господ е безрезервна любов, винаги и всякога, а това, което трябва да е страх, е кармата, защото просто чисто както работи света, нали, всяко действие има противодействие, ти ако направиш грешка, тя кармата те настига. Нали, да, Господ е създал кармата, но Господ чисто сам по себе си той винаги ти дава любов и те обича. Ние за него сме нали, малките му дечица. А кармата е това, което нали, ни пие шамарчета и не наказва, като правим глупости. И защото много хора, които особено деца са религиозни, ти нали, трябва да трепериш от Господ, трябва да страх от Господ, което според мен не е право. Как ще е страх от вселюбящия? Знак. Чай да го спомня. Ама, що има три климатика? Спря ли? Не. Ти два духа. Това не са нашите. Аз спрях. Това твоя? Да. Четири тук не. Това беше значи чуд. Да. Какво друго е интересно? Нещо за sales или нещо за онлайн? Ти как почна като цяло да цъкаш онлайн неща? Защото повече хора си следват нормалния стил. Винаги който мислех, че съм сега някак си гадно да се каже, но мислех, че съм нещо повече от всеки друг От малък. Да. И знам, че... То гадно, да, но то
нали, дето в книгата как беше там. И като цяло казват, че тия high successful people, това ми е един от трейдовете, да си мисля, че са нещо повече. То не трябва да е с егоцентрична и арогантна гледна точка, да гледаш, нали, look down on people, ами просто да се чувстваш, че можеш повече и си направен за повече и трябва да направиш повече от нас. Някак си в класа си, всеки си има собствените интереси и не виждам смисъл на тези интереси. А в класа имаш прича, ти си от 6 годишен, живееш в Англия до колко? 19. Аз спрях училище на 7 дена преди да навърши 18, аз тогава им казах повече няма да стъпя там. Тоест 13 години си живял в Англия, 14-15. 14, а си правил училище, не си завършил училище. Имам основно, нямам средно. И си дропаут ли е? Да. Ти ли е? Браво. Тоест кога спря? 12 клас? То се води 13 в Англия. Смятай, браво. Вашите? Аз ги подготвях 2 години, че това ще се случи. Доста. И какво, как реши, че няма да завършиш? Ми... Тоест ти нямаш китап, нали? Нямаш завършен 12 клас, нямаш гимназия завършена. Нищо. Както и аз, да. Да, реално реши. Какъв ти беше въпросът? Как реши, че да няма да завършиш? Майка ми има 2 висши. Видя, че пайда няма. Първо видях години учене и когато има това лище хартия, ми казаха няма как да заменим, защото нямаш опит. А при нея си видял, че имала китапите, че и два и че ние нямате. Да, няма как да за най-простите работи. Няма как да заменим. И аз изкарвах тогава колко на сега, не като часове, нали, обща сума, но на час, защото в Англия така плащат, на час изкарвах повече от госпожата ми, тогава на 17. И си викам, кушма на момчето човек. Аз искам да скарам бебето, искам да се върна в България. Ти си искал да се върнеш? Да, България. още от заминаемото аз исках да се върна. Тоест вие защо се преместили? Ами... За повече възможности. Ами, пари. Да. А как почва с онлайн нещата? Ами, това вече са много объртяни истории, но кръстник ми някакви лесни пари, възможности, онлайн, бла-бла. А той ти е забъркал нещо? Да, в смисъл, аз даже не знаех, че му се изкарват пари онлайн. Един вид вкарваш advertising platform, се казваше. Това нещо беше някаква схема, пирамидна, която аз тогава не ги разбирах. Уж, нали, вкарваш някакви пари, купуваш някакви пакети, тия пакети без да правиш нищо ти изкарват някакви пари, реинвестираш и той един вид ти изкарва повече и повече пари. И тия, които бяха от началото, изкараха някакви пари, винаги и после другите нищо не се случва. Аз вкарах 250 евро там, нашите 16-15 годишна съм бил. Нашите ми дадаха. Купех колко май, всеки пакет беше 25 евро. Купех 10 пакета. Общо взето бях уж изкарвал 750. На място тия пари не ги видях. И, нали, хубаво, но отвори вратичката, че онлайн може да се направи нещо. Мина са година, 2 година. Вече съм примерно 15-16. И лято тогава не се прибрахме в България и аз цяло лято скровам там YouTube, играя игри и някакво видео Amazon FBA. Нали, намираш продукт, намираш продукт и купуваш го от Китай, вкараш го в халета на Amazon и оттам продаваш. Да. Стана ми интересно, пак нещо хвана ми вниманието. То си е доста добра схема, много пари направиха много хора. Много хора направиха много пари става. И продължава да правят. Да, и си викам интересно, но нищо не знам, нали, нито как става, нито с кой се свържа и трябва ми курс купех. Пак, аз на 16 съм бил тогава, да. Защото реално аз търсех работа, да мога да си го позволя това нещо. Да. И единствената работа в Англия на 16 години, които аз можех да намеря, да скарвам вестници, които ти плащаха по 20 паунда на седмица. А на мен ми трябваха 2000 паунда и... Не излезеш сметка. Да, и оттам малко по малко баща ми даде, мама даде. И
Нали, грубо, сега не знам точно как се случи, не помня. Там почнах, купих курс, изучах го, Какъв курс купи? За Sales или за Amazon eBay? Amazon FBA, смисъл, аз това е селс, не го знам. Това си натискал още тогава. Да, купих продукт от Китай. Тия китайци пратяха кашони, там с продукта на входната ми врата, место на Amazon. В филма центъра? Да, и оттам трябваше да се разправям, защото аз нямах повече пари, да ми върна част от парите, че да платя за 150 паунда доставка до халето на Amazon. Да, защото бяха някакви огромни кашони. И оттам поръчи, аз това не го разбирах тогава, беше сезонен продукт. Когато мина сезона, цената на продукта падна, ти като държиш продукта в халето на Amazon, ти имаш такси, плюс такси, където... В смисъл, че цената падна, плюс всичките им такси, то нищо не остава. И оттам нищо не става, естествено, на минус. И оттам от аукциони в Англия, в България го няма, мисля, но в Англия може да купуваш така върната стока от аукциони, цели палети, всякакви гаражи, Discovery Channel също ги има тия гаражници разпродажи. Аз знам. Където отваряш гаража и надаваш там. Ето Гари Ви много ги рекламираш тия по време. Това да, аз преди Гари Ви, преди той изобщо да е известен, така, на 17 съм бил. Да. А сега са колко? 24. 37 години. Да, и майка ми купи там някакви стоки и аз почнах пуснах в eBay. Това вече не са работиш. eBay UK. Да, ама то от Испания купи някои ретро списания, ретро часовници, стотинки събирах също в Англия. Мисля, имаше една 50p, която имаше определен дизайн, където има примерно 1000 такива и това струваше 100 паунда. Да. И такива, ама къси пари, нищо кой знае какво. Колкото един вид за мен беше да се издължа за парите, които ги набутах. Пък и първи стъпки в онлайн кешовицата. И после пак нищо, спрях се и после и мангат за излезе. Не, видях някакви видеа за пране на агенция онлайн. Аз не... преди това исках да съм програмист, бях само учил да програмирам, игри се правях, всякакви такива работи. Това беше паузата между онлайн бизнеса. Python програмирах всякакви игри, работи. Исках да работя в NASA. Python е доста сериозен, да? Колко време си му отделил? Но беше ли го научил? Учех се, смисъл за разни програмки си правих, там игри, това бесеница или как се... всякакви такива и то, нали, рисува го. Искаш да си програмист NASA? В NASA, защото исках, тогава си набих филма, искам да видя извънземни, трябва да, нали. И после разбрах, че няма как да работиш за NASA, ако не си гражданин на щатите. Така е? Да. Даже Илон Мъск има интервюта, където го питат, виж, има толкова добри инженери и така нататък, когато му се проваляха там ракети, защото не имаш някой извън Америка. Така знам това всичкото, ама нямам правото. Трябва само от Америка. Но да. И оттам тази идея се замина, оттам попаднах на агенции. Видях на Иман курса, купех го, не купех на един друг, Били Уилсън се казваше, купех му курса. Не знам, тогава той рекламираше да се обаждаш на бизнес. Тоест cold calling? Да, и аз cold-callвах. Може би да съм се обадил на 100 човека. Ама ти си cold-callвал да им продаваш твоите сервиси на твоето agency? Да. А какви сервиси имаше? Имаше съобразно. Просто имах някакви такова и като видя някой бизнес и си викам, добре, това ще ми ходи. И просто си казах, после ще го мисля как ще предоставям услугата. Ама са маркетингови неща или сайтове? Да, маркетинг, социални мрежи, такива работи. Ма не знаех изобщо. Разбирам, да. Нищо. И друго какво беше, да. Реално там обаждах им се, записах срещи
казах, точно тогава мисля, че бях 11 или не, 12 клас да съм. Началото на 12 клас, да. И аз отидах примерно на училище с раничка, с трубичката с лаптопа ми, защото знам, че днес имам среща с клиента иди с къде. И просто казах на госпожата, имам друга работа. И нали, карам часовете до определена час. После викам, госпожа има работа, нали, градя с бизнес. Ти си бил мълчуган, отиваш там, защото 12 клас си на 17 години там. Да. В Англия. 17, да, 16-17, мисля, че да, защото аз 13 клас навърших 18. Един вид, 7 дена преди, аз почнах с 13 клас, 7 дена до кога почваш в Англия, почвах на 5 септември даскал, аз съм вършил на 18 септември и примерно на 11 казах, стига толкова, няма смисъл. Да. Защото по закон трябва съм на 18 да мога да взема решението да напусна и те казаха, ти или иначе след 7 дена ставаш. Напусках се. 4 и ходях по срещи, ма нищо не ми се получи. Ма как си ги организираш, че срещу по телефона? Ще оговаряш? Да, по телефона, имейл, ама бях много срамежлив. В смисъл, на едната среща се спомням, отивам в офиса и аз съм с якито, ама едно доста дебило яки, защото в Англия е студено. И през цялата среща 2 часа аз съм с якито. Те всички са облякани, нали? Аз съм с Ма якито. пак виж, 2 часа ти отделили на някакъв мълчуган килиш и са събрали хора. Какъв бизнес е бил това? Инструктори за шофьори, да, и да правят един вид, ще им нося общи клиенти. Да. Защото викам, че 1000 паунда на клиент, като скарва това. Да. Също маркетинг за един колеж, един от най-големите и известни колежи в Англия, Уиндъм коледж. Също. Аз си ги хванал като клиент или си ги Не, апрошвал? Да, апрошвал, нищо не стана. Защото срамежлив бях. Да, знаеш какви са ти били минусите, защо не се е получило? Тогава не знаех, ама Да. сега знам. Но да, не се получи, после купих на Иман Гази курса. Купих му курса и после почнах, той пък един вид Били Уилсън беше за cold calling, Иман Гази беше за през имейл да им Cold email, нали, социалните мрежи и така нататък. И аз почнах това да правя. Ма не ми се получаваше, не знаех какво да правя. И той има community, в смисъл тази общност. И гледах, има един, те бяха няколко, ма един постоянно постваше всяка седмица и имам нов клиент за 2000 на месец. Но викам, толкова прави толкова по-различно и му писа, викам, сега, нали, готов съм да ти плащам, ако ти кажеш, ще ти платя. Буквално нямаше никаква мисъл в ума ми, че той може да ме излъжи или пък, че не е реално. Аз го виждам то, че пуска някакъв скриншот, че има плащане, аз съм готов да ти платя, ако ми кажеш. И той ми каза 250 евро на час, викам. На час? Да, давай, викам, давай. И аз тук... Хормозата взимаш и май 100к, не, Гранд Кардон май взимаш 100к. Имаш един клип на Хормозата и това е paid Гранд Кардон 100к. Да, но и как ги събрах тия пари? Аз бях чистач, сервитьор и асистент счетоводител. Долу-горе едновременно някой... Да, но работех от 6 часа примерно ставах, отивах 1 час. Сега ще присъщи ли малко на топ? На топа да продължим. На мен ми е окей, Аз на малко, тебе... защото още не съм такова. Аз помня до къде си. Че усещам как почва да кашам повече с такова. I'm still weak, but I'll be back. Stronger than ever. Сидя са. И 250 си плаща на маняка, дето го видял, че ги принтира. Да, и общо взето... още... аз си викам, нали сега, то няма как да стане няма. Следващи аз си бях нервен. Вече сега си припомням. И... той ми каза, нали, там какъв скрипт да ползвам, каза ми точно всичко. И ми каза, нали, по 10 cold имейла на 10 или 20
Мисля, че 10. И двете са доста малко. Да, по принцип. за днешно време са малко, но за тогава не бяха малко, защото аз записвах Loom видео. Аха, ти си плащал Loom видео. В смисъл тогава беше Loom, там беше излязъл и никой не го прави все още това нещо. Много рядко. И записвах Loom видео, където общо взето показах себе си, там нещо имах определен скрипт, презентация, бла-бла. И беше 2-3 минутно видео, не, 3-4 минутно видеото. Той ми показва нали, какво от видео да направя, показва ми всичко от А до Я. И на седмица по 50 нови аутрича правих чрез имейл и записвах към 6 срещи на седмица. Откакто почва да направиш неговата схема. Да, всичкото ми и 6 срещи. Даже аз записвах повече срещи, отколкото той записваше за себе си. Може би, защото моят английски беше по-добър, той беше от Чехия. Той е от Чехия. И проблема беше, че аз ги записах тия срещи, но не може да ги подписвам. Помня, че отнеми към 30 срещи да подпиша първия клиент. Защото не мога да ги ползваш. Да, не знаех, в смисъл Нали, на български да го подпишеш. не мога да ги... Говориш с човека, искаш, офертираш го, но не може да го убедиш да купи. Да. И защото аз съм първата ми среща беше с най-голямата дерматологична фирма в Румъния. Да. Мисля за кремо и за най-голямата фирма в Румъния. Той е skincare. Да. И те продаваха директно на доктори и правиха 5 милиона евро на месечна година и искаха да отидат в B2C. Тогава и спомням, че не само, че беше първата ми среща, бях нервен, а бяха 4 човека на разговора и аз съм един и ми треперят ръцете. И преди срещата спомням как лежах на леглото и гледам към тавана и си викам, сега кой ще стане, ако не отида на срещата? Смисъл, аз бях направо. Ама тя е онлайн среща, не? Да, бе, да, те си в Румъния. Да. И си викам, сега ако ще стане, защото като ги видях колко човека са, викам, аз не знам какво да казвам, пока му на 4 човека да го говоря. И там, да. Опитвах се, 3 срещи, подписах първия си клиент. Първият клиент беше за 750 долара. Какъв бизнес бяха? Магазин за дрехи от Калифорния, e-com бизнес, 750 долара на месец. Оттам наех Media Buyer, който да Тоест си продава услуга за платени реклами. Да, Facebook реклами, Instagram, да, Facebook, Instagram. И наех един българин, който за 500 долара ще направя услугата един вид си викам, за мен имам 250. Да, тогава математиката беше ужасна. И смисъл аз нямах самочувствието да кажа нещо по-високо за мен. Това бяха големи пари. Да. Те сте първите онлайн пари. Да. И тя плати, аз направо виждам, нали, то в акаунта първо беше 0,0 и сега 750. И то след таксите, като му платиш на ония 500 и то... То 40% колко беше фан? Или май завишиш от това? Не, след тия такси, говоря Stripe фи. Окей. И тия фита, особено като, че аз тогава не знаех, че от долар като отиде в паунд, той банката И там преконвертира. Да, и то се дърпа пари, и то на мен останали 100 паунда, примерно, 150-200, не знам. Да. Просто ощарни. Да, но първо, че то от България не се свърши работата добре, аз не знаех какво се случва, нищо не стана, изгубях този клиент, тя ме уволни. И тя беше един голям тръмказа, в смисъл огромен тръмказа, за всеки детайл, не знам с какво. После втория ми клиент беше от Англия беше, но той беше такъв магазин като JD, или примерно като Sport Direct в България, където продават различни марки. Те нямат собствена марка и там нищо не стана. Третия пак от Калифорния, мисля, че беше, беше наистина голям бизнес. Има такъв продукт за консумиране, смисъл ядки, но не съм уникален, тя не прати да ям, да опитам. И само
че там пак нищо не стана. Просто и всеки път наемах различен медиа бар за различен човек. И никога нищо не ставаше. Това е доста ковчи стратегия. Да, и в същото време, тогава беше COVID, и нашите ми казаха, ще се прибираме в България, писане отида за тръгва в Англия. И аз не знам български, не знам как да... В смисъл знам, ама не знам. Защото не си спокойно да говориш, защото говориш колко... У вас на български ли говорите? Да. И като се прибереш за лятото или там? Да. Говоря като са ходим Да. искъде. Здравейте, аз съм Иван. И неуверено, и не знам как да пиша, не знам как да чета както трябва. Сричам, викам, аз какво ще правя? Аз не знам ни закони, ни български, аз поне там знам всичко. Не? Да. И викам, няма да се прибирам. Как ще се прибирам? По-добре да се намеря там работа и да работя, отколкото да се прибирам тук. И по една или друга причина, сега с времето аз, опитвайки се, аз се сградих и приятели. Всеки ден ние бяхме на разговори, репетирахме как да продаваме, всеки беше на новата, нали? Но... Аз мисля, намерил си приятели, с които да правите общо agency. Ние Това просто обучавахме се един на друг. Сега единия прави agency, другия такова и скачаме на разговори се изказваме. Ролплей, кой какви скриптови ползва за... Но т.е. те са имали agency-та? Да. И си правите ролплей между един между друг? Да, и... Ясно. Да. И единия, ама това ти говоря примерно, наши са ми казали март месец, сега да тя годината такова, март месец отиваме се в България. И вече декември месец аз не изкарвам никакви пари, нали си викам, какво ще стана, какво ще правя. И не знам точно как се случиха нещата, но получих едно случайно съобщение, където някой си търсил сетър. Викам, какво е той сетър? Какво е ти нещо сетър? Някой пише си, нали, с хора онлайн в примерно Facebook, Instagram и ги навиваш да се записват среща. Знаеш, ще го пробвам, какви пари плащат ми. Базовото ти е $500 на месец, викам, той 800 лева, аз ще мога да се издържам в България, това бяха много пари за мен. И плюс комисион на 5%, викам, че колко струва. Между $2000, викам, че ти добре, бе? Що? Да, викам, ти добре. И такова. Викам, давай, почваме, смисъл, правях интервюто, харесаха ма, почваме. И те беше агенция, която прави вебсайти. И аз... Тоест си бил сетър за агенция, която прави вебсайтове? Да. И си викам, дай да видим сега какво ще стане. Не знам, но тогава бях чел много за комуникация, учих много, ролплейвах. Нямах самочувствие, но знаех как да говоря с хората. И чата беше идеално, защото не спря самочувствие. И почнах за една седмица работа. Още първият ден почнах да им буквам среща. Една седмица работа ги букнах за 3 седмици напред. Просто не могат повече. С DM? Да, само през коя платформа? Фейсбук. Само през Фейсбук? Да, ходях в групите и гледам в ClickFunnels групата и все някой пита, аз DM-вам, имах стратегия, се бях направил с 2 профила и някой пита, знаете ли човек, който прави хубави вебсайти, аз през единия профил тагвам, викам, и той е много добър и после през другия профил викам, брат, нали, дай скучам на разговор, записва. И оттам взех да правя, набукнах ги и те ми викат, спри, смисъл, We can't handle it. Да. И викам ми, значи трябва да се търся някой друг, нали? И букнах среща с един уж, където помага на хора да се записват срещи, да имат срещи. И аз записах среща с него, направих се на клиент, което всякът си мисля много тъпо и ако някой го направи на мен, не би ме харесал, че ми го... Да, не е било етично, но ти тогава, като си малък и гладен, не знаеш. Да. Аз съм правил някакви тъпи неща, но то не съм разбирал. Да. И той не обясни ми баба, викам, виж, нямам парите да ти купя услугата, но
това, което мога да направя е да правя сетването за тебе. Тук ми давай. И сега имах двама човека, сетвах едновременно. Ама това нещо няма кефише, кой знае колко. И онзи човек, който му плащах 250 евро на час, той има агенция също, но сега почваше коучинг бизнес. И той ми каза, нали, ще правим риско, и аз му казвам, айде да сетваме за тебе. Сега имах три фирми. Са 3 клиента, за които си сетър. Да, за които съм сетър. Само, че аз просто то да димваш, аз 12 часа на ден работех, ама нямам времето да обърна внимание на всеки. И си викам, добре, сега с кой наистина искам да работя, на кой има кефи. Та агенция има много, не можем да изкарам много пари с тях, защото букнеш им няколко срещи, не можем повече. Нали? Втория няма кефи. И третия, нали, то, с който беше ме обучавал, ма кефише, нали, характера, млад беше, нали, всичкото. И почнах. И първия месец, мисля, че изкарах 3000 паунда като сетър. И си викам, аз изкарах повече, знаеш, че... И това вече говорим март месец, нали? Март, в смисъл много бързо взеха да се случат нещата и аз вече съм готов вече се знам, мога да се върна в България, аз вече имам парите. Знаех, че ми трябва примерно 2000 лева. Да. И си лейбълс. Да, и видях, че найема на месец най-ефтините апартаменти 400, аз нямам други разходи, примерно 100 за сметки, имам пари. И за храна. И знаех, добре, учех на нещата се случват. Само, че първия месец само направих 3000, защото ти имаха много приятели, голяма общност. Аз ги записах срещи всички с тях и после беше 1500 и си там се въртя. 1500-2000 паунда понякога, ама си някакви такива. За тогава бях големи пари за мен. Да. Преместих се в България и бях сетър 6 месеца за тях. И аз вече набирам самочувствие и писна ми да съм сетър само. Искам и разговори, искам да подписвам. Да, защото искам повече пари да изкарам. И оттам имахме две оферти, едната беше за 3000 паунда, другата беше 500 паунда. И те ми дадаха за 500 паунда 10% комисионна. Пак са за мен бяха добри пари. На един час, примерно 120 лева да изкараш. Идеално. И почнах да поемам тези разговори и взех да ги подписвам, нали? Учех се, с някой се провалях, но подписвах. И после, нали, 500, още 6 месеца подписвах само тия 500 сделки. Писна ми, в смисъл, аз взех да ги подписвам доста. Искам тия големите сделки. Викам, просто ми дай 5 срещи, казвам, ще подпиша и 5 срещи. И записаха ми първа подписах, втора подписах и една след друга почна. Първа, втора, трета, четвърта. За какъв сервис това? За какво служи? Mindset, психическо развитие, да. И... Какъв е продуктът с прости думи? Помагахме на хора с агенции да са по-постоянни с... Да. Все да имат повече, как да кажа... Дисциплина, да вярват... Да имат повече психика, да издържат, да се развиват агенциите. Да, точно. И викам, искам срещи, нали? Защото реално аз тогава си буквах и аз поемах някои срещи, пък по-големите срещи други. Аз така или иначе аз ги буквах. И си викам, вие си правите, защото те бяха двама бизнес партньора, вие правите, когато си искате, нека аз да буквам и аз да подписвам. И мисля, че 2 година и половина аз буквах, подписвах сам, изцяло. Тоест си индължил целия селс процес. Всичкото тази. Си бил като златна гъска за тях. Да. Оттам те някак се скараха и се разделиха. Оттам аз почнах да работя с една агенция в Дубай. Но да, реално това ми беше селза. Тогава инвестирах и в един курс
също много психическото си развитие. Помня, той е един вид, където ми даде работата. Едната вечер, аз може би съм имал за 6000 евро в сметката си, той едната вечер ми звъни и вика, купувай този билет за еди с кой ивент на Джо Диспенза, 7-дневен ивент, отиваш. И ивента струва 2000 и кусур евро, като имаш пред центъра на Лондон беше, там хотел е по 7 дена, 200 паунда на вечер, викам, ще отидаха ми парите, защото той ми е казал, купя го и то за него, той винаги, в смисъл, на другия ден, аз един вид преживях цялата емоция, че отидаха ми парите, нали, общо над половината ще отидат. И на другия ден сутринта ми каза, прати ми фактура, ще ти платя всичкото. Маняка този, с който си работил? Да. Един вид е искал да види дали ще го направиш. Да ме бутне, нали, да психически да израсна. Той знаеше, че аз ще, защото той ми каже, аз го правя. И после ми плати всичко. Бро. Оттам 7-дневен ивент, храна, всичко на хотел. Освен самолетния билет, само това трябваше да сплатя. Курс после аз сам си купех за $3000 да се уча как да продавам. От кой? Люк Александър, в Щатите там някакъв. Буквално имах, то беше курс, видеа, плюс 3 пъти седмица някакви разговори, където са групови. Аз изгледах целият курс и присъствах на един групов разговор. Това беше, в смисъл за мен това беше достатъчно. Взех каквото ми трябваше и ми помогна да следващата стъпка и го зарязах из цял курс. После, какво стана? Аз я си разказвам целия живот. Да, това е спрем. В смисъл, разказа как си почнал с онлайна, през какъв път си минал с едженството, с тия маняци, Джо Диспенза. Да, и после... Курса да си купил за селс. После единият човек, който подписах за Mindset, аз вече като спрях да работя с тази първата фирма, дългосрочно къде клоузах за тях, той, който подписах, той имаше огромна агенция в Дубай, тогава правиш към 300 000 евро на месец, добри пари. И като видя, че аз съм свободен, той ме знае, че съм читав, че да работя на всичко. И вика, идвай да работи с мен, искам да градим фирма в Индия. В Индия? Да, в Как в Индия? защото той е индиец, но е израснал в Белгия, има финансите, просто искаше аз да ръководя всичко в Индия, защото в Индия няма конкуренция, няма никой с добър статус, там само измамници, но... Да, Big volume, low quality. Да. И после тръгнахме към Индия, той финансира всичко, плащаше ми, плюс реклами, той ме учише и също време аз не знам какво правя, но харчех неговите пари за реклами, 15 000 евро на месец. Ми даваше бюджет. Имах и достъп до целия му екип, които ме учиха как да градя фони, те да кажем на българин, funnels, автоматизации, помагаха ми с рекламите. Абсолютно всичко да е графичен дизайн, аз сякаш оперирах цялата му фирма. Защото той знаеше, че може да ми има пълно доверие. И искаше един вид по-нататък, аз да съм частичен, да имам примерно 20% от фирмата, той е другото, 80%. Само, че накратко не се случиха нещата, не заради липса на знания или заради липса на усилия. 7-8 месеца се опитвахме, той беше на огромен минус, но просто самата психика и законите в Индия не позволиха това нещо. Той самия бизнес модел просто не е проработил в Индия. Не. А какъв ще да е бизнеса? Да продаваме как индийците могат от фриланс да вместо да са в Upwork и в тия платформи, да се търсят и Fiverr да се търсят. Fiverr знаеш, а? Fiverr го знаеш? Да, бе. А знаеш, че не сме били номер в Fiverr, в онлайн маркетинг, да. Не го знаеш. Ще ти разкажа. Добре. Но вместо да са в Fiverr, вместо да са в Upwork,
да станат фрилансъри, как да се намерят клиенти извън Истински тези бизнес. платформи. Да, аз го изживях това. В смисъл, в Fiverr имахме по там 200-300 поръчки на ден от Team Air, деца вика. И като спре Fiverr, викаш, как ще намериш клиенти сега? Както и да е, дай след твоята история, той ще бъде сега. Да, и как нали, това им помага. И нали, реално ние не знаем сега на каква цена да им продаваме, не знам, особено пак аз и той не знае, защото той не е израснал в Индия. И сега не знаем какви пари имат тия хора и почваме с рекламите, той е записан на той индиец и те и привлича индийци по това, да. Не, той не е такъв, той е по-европейски, като нас. Той е бил швейцар човек. Няма даже индийски акцент, нищо. И оттам почваме. Аз там се научих маркетинг, фуни, всичко мога да изградя в момента. Учих се от в смисъл всичките най-добрите. Имах достъп до Алекс Хормоз. Той е Ръсъл Бранс, нали? Ръсъл Бранс, ако знаеш също. Забравих името. Един вид фунията, където имаха, които продаваха книга на като лид магнит. Да, той Ръсълката точно това прави. Не, говоря основателите на тази стратегия. В смисъл... Кой ще? То ще е някой, дето още преди интернета. Те книгата ти я дават безплатно, плаща шипинга и с апселовете. Не, говоря дигитална e-book. Ага. И по този начин... Евен Пейган? Евен Пейган? Не. Той е стар. Не, в смисъл... в момента групата им се казва Nothing Held Back. Ако ги видиш в ти са Алекс Хормоз ги следва, Алекс Бекър ги следва, той е най-добрият. Салтаник, Алекс, не, как виж. Ама, в смисъл, той е гуруто на маркетинга, всички учат от него. Учах се от него, всичкото, нали. Какъв това, как те не го знам? Всичките най-добрите го знаят този човек. Има група с 100 000 човека в Facebook. Преди по-ще го видим, го кажеш. Да. И също, сега вече не знам дали е те, но тогава да влезеш в комюнитите му, имаш над 5000 човека вътре и колкото да го търсиш, няма как да го купиш. Начинът, в който ти влизаш в неговата общност, той да те обучава, ти трябва да познаеш човек отвътре и този човек да те покани. Insiders only, invite only. Да. И то беше, трябва да ти пратят линк на един Google Doc, където там има един линк, цъкаш го и плащаш. И той е 500 евро, 500 на месец, паунда, евро, не знам. И по този начин имаш 5000 човека вътре. Но да, Nothing Held Back. И учих се от всичките, какво ли не, индийците почнахме, защото аз не мога да продавам, скачвам разум, сега не знаем каква цена. Почваме... Харчите $15,000 на месец за реклама, почват да влизат индийци. Да, селс клуби и почвам аз да поемам, аз изграждам фунията, пиша скрипта, той коригира оттам маркетинг. Той ще се занимава този човек през това време? Той си има агенция, която във Франция, най-голямата маркетингова агенция за коучове във Франция, това беше неговата. Защото Белгия, Франция, ти е френски говорят. И той беше най-големият. Един вид най-големите клиенти, най-големите имена във Франция работиха с него. И оттам финансираше всичко. Но да. И първоначално пичвам примерно на индийци по 2000 евро. Какво ще стане? Там 3 милиона рупии или колко е това? Не знам, ние не знаем, нали? Просто вика, пичуем нещо, нали? Каква цена? Да, пробва 10-2000, 10-1500, 10 000, виж какво ще стане. И пичваме 2000, само гледаш очите такова, черната с шапка. Станат няколко пъти такива, значи намаляме цената. И клознах, то даже нямаш как да поемам, това беше един от проблемите, но заради колко скамъри има в Индия, няма как да направят плащане. Имаха едно нещо, те си имат лична си платформа, където техните карти, даже те не плащат с карти, те плащат през телефона с баркод.
И това няма да смисъл, това е определено нещо, където те могат да плащат. И аз нямаш как да поемам парите. Въпросът виж да кажат да, хайде. Като кажат ли да, това означава, че цената е добра. Нали? И просто да задържим да са няколко дата и вече знаем, че това е цената. Нямаше как да стане просто. Не можахме. И оттам вече отидахме на Low Ticket Funnel, където целта беше, записах Sales School с най-голямата фирма такава в Индия. Като им видиш Sales School, тато не аз взехме един индиец от фирмата му, защото аз за какво ще записвам с индийца, да търся тяхната помощ, един индиец да се направи на клиент при тях и той записа целият разговор. Те са оперирали, мисля, че тогава 5 години имаха само 2000 човека, цената им беше 2000 евро. Или с други думи, няма пари. Да. Това не са достатъчно. Да. И ние оттам се опитахме, айде да ни наспира това нещо. $20 low ticket, смисъл книга, оттам купуват книгата и оттам имат one click purchase, upsells, downsells с видеота, смисъл беше огромна фуния, която направихме. И тя беше break even. Един вид купувахме клиенти. Но само се избирахте, не изкарахте нищо. То това беше целта, защото там можем да им продаваме нещо high ticket. Това беше целта. Но пак нищо не стана. В смисъл, стана, но ние финансите просто. Да. И там то индиец просто не мога да влагам повече пари това нещо. Да изградим двамата агенция. Той е в френско говоряща, да изградим в английско говоряща агенция. И аз вече знам за какво става дума. Агенция, знам как да продавам, знам всичко, фонии вече знам всичко, нали? Давай. Даже аз лично пробвахме мои реклами срещу него и да видим, аз записах всичко не пак, целият му екип е на мое разположение. И пак нищо не стана с това нещо, просто офертата не беше достатъчно добра, не знам. Не стана. И оттам той плати не знам колко пари на Алекс Хърмоз и Алекс Хърмоз дойде, почна да гледа бизнеса. Кажи, то индиеца с френския бизнес за коучинга изтраскал 100к на Алекс и Алекс директно сам дошъл. 50к. И Алекс влиза да анализира бизнеса. Да, всичко трябва да я анализира. Това коя година? По-миналата май беше. То съвсем скоро, 24-та. Да. Анализира и Алекс Хърмоз му казал, защото и бизнеса му френския също имаше огромни затруднения. Той правеше пари, но имаше здравословни проблеми заради стреса. Самия онър има здравословни проблеми, не бизнеса. Да. И бизнеса имаше здравословни проблеми, защото той просто нищо не вървеше. Защото той имаше екип от примерно 50 човека и никой ако не си доказано, ти няма да се вършат работа както трябва. Да. И защото е френско говорящ, има лимитирани хора с нужния скилсет и също нужния work ethic. И просто той трябваше да е навсякъде. Огън е навсякъде, а пък в същото време има клиенти, където му плащат 50 000, 10 000, нали? Защото той е базово плюс процент. Вебинари правиха, нали? Всичко. От А до Я те не барат нищо, само трябваше те да клозват разговорите. Ние правихме всичко един вид неговата агенция. И Алекс Хърмоз му каза, мани го той, има един малък екип и правете, лончвайте, намерите инфлуенсъри с много последователи, казвайте им, ние ще ви направим оферта, всичко ще изградим, вебинар един вид. Има един Шан, знам дали го знаеш, той има agency, и той ще прави, споделяш човека колко пари прави, беше 24 милиона паунда нещо за година. Той точно прави. Хваща някакви малки до средни инфлуенсъри и им помага да се направят фониите и да се продават всичко. Той притежава част от, той знае всичкото, притежава 50% от фирмата или по-голяма част. Има много различни структури. Той Алекс му каза това, хващайте
Да. Това е съвсем отделен бизнес модел от това, което е правил до момента. Да, Тоест това дава напълно нова идея какво да прави, така? Да, един вид по-малък екип по този начин и ти имаш нужните хора, в смисъл нетворк във Франция, намерете по 5 клиента, представи с 5 клиента ти плащат по 20 000 на месец, ти имаш един пасивен бизнес, където да не се стресираш и оттам може да градиш нагоре. И той вика, добре. И той има нетворка, нали? И имаше 7 или 8 човека с хора, които имат 50, 60, 70, 100 хиляди последователя и ще им правим оферти. Сега и градим всичко. И моята роля в това цялото нещо е да менеджирам абсолютно всичко. Хората му, да анализирам, защото аз вече разбирах от копирайтинг, разбирам. Тоест си CEO, kind of, или какво? Тоест ти седно си бил CEO. Да, Върчи цялата фирма, той просто е човека с парите и ти вика, Ванка, върти ми фирмата. Това е идеята, това е посоката, се оправиш всичко останало. Да, и той накрая, аз като изградя всичко с екипа, той само проверява всичко да е окей, палец нагоре и продължава. И аз менеджирах, говорех с клиентите, анализирах скриптовите, копи, за рекламите, които инфлуенсъра трябва да запише, изграждах фуниите, наглеждах рекламите, аз разбирам от всичко вече. И един смисъл абсолютно всичко. Но целта беше, че ни над човек от лонча, защото има големи аудитории, ни от лонча, защото той отнемаше месец да изградиш, месец и половина да изградиш абсолютно всичкото. Вебинара, оттам какъв ще е low ticket offer и всичките фуни и всичкото това, месец и половина. Екип, имахме различни подови и подовица по 5-6 човека бяха. Има копирайтер, графичен дизайнер, медиа бар и така нататък. И трябваше да направим определени пари на клиент, за да работи цялата схема. От лунча. Тоест вече сте намерили микроинфлуенсъри? Те не бяха микро, те във Франция бяха доста големи, 50, 60, 100 хиляди за цялата популация. И това е топ, да. Да, защото той са най-големите. И правим това нещо. На инфлуенсър изкарвахме, генерираш общо, говоря, оборот. Целта беше те да направят инфлуенсъра, да изкараме общ оборот на лунча на вебинара да се прави по 100-150 хиляди. Той да изкара ревеню. Ревеню на офертата. На офертата? Да, на началото на бизнеса, поканили сме всички, сумати пари в реклами, трябва да има 150 хиляди на инфлуенсър изкаране. Ние изкарахме по 50 хиляди на инфлуенсър. В смисъл общо оборот на инфлуенсър. На човек. Или общо от всичките? На човек. Да. И той забравя какви бяха цифрите вече, но примерно, защото те бяха големи, вече имаха его до някаква степен, в смисъл инфлуенсърите не искаха да цепят 50 на 50, примерно ние вземаме 30%. И 30% на 50 хиляди 15к. Не са, особено, че имаш цял екип, 6-7 човека общо с мене, където работят на тези неща, плюс че той трябва да има някаква печалба. Това е един лънч, не е да кажеш нещо системно. Всеки ми създаде някакъв пасивен. Един вид оттам да имаш, оттам вече той е лънча и ние вече сме изградили системно тук, какво ще се случва също. Само, че оттам инфлуенсърите, ама нищото и искането има. И просто бяха тръмказа и той вика, не мога да го правя това нещо. И пак много стрес. И аз оттам вече знам от А до Я как да правя всичко и се чудя добре сега какво да правя. Защото искам да изкарам повече пари. Тук съм забил на едно място, на то, дед води фирмата с собственика. Пробвам едно нещо, второ, трето, се не се получава. Просто не стана. И оттам, какво направя? Започнах да работя с една щатска фирма. Пак аз знам как да аутричвам, но това не е никакъв проблем.
не знам какво да говоря, кой как. И се набавях интервюта с най-големите агенции в Щатите, които работят с маркет, за коучови, за Еди Молов, знаеш ли? Да, как? Аз му имам номер, бил съм с тях, с всичко. Ма как си се свързал с тях? Как си паднал там? Ами, Си купил си им програмата? не, смисъл, аз водех интервю, смисъл, като той ме разпитваше, да съм growth маркетър за тяхната фирма. А той си е планал за Bad Marketing, тяхната фирма, Да, да си growth маркетър. да. И какво? Не бях чакал на такова ниво да ме наемат, защото те не са... Те са доста... В смисъл, аз разбирах от всичко, най-слабата ми част беше и до някаква степен една от важните, които беше тракинга. Аз не разбирам от такова ниво как да тракваш всичко. Говорим до най-малкото нещо. Со как тракваш revenue и progress KPIs Да, с Google Analytics и тия ще неща. Да, и аз това не го разбирам до така степен. Всичко друго разбирам, но това беше слабото и там се получиха нещата. И оттам също, нали, и агенции за sales също. Агенции, които работят примерно с Майк Тайсън, всички тия... Майк Тайсън? Да, бе, он е боксорен. Да. Всички тия, в смисъл най-големите агенции, бях на интервюта сега. Имам да съм sales реп за тях. Ама, те си ми, като ги питам какви часове трябва, нали, кога са срещите, ми почвам българско време 3 часа след обяд и трябва да съм на разговори до примерно 2 часа сутринта. Аз не мога да... Просто не, че не искам, а просто не мога. Физически да заспивам вече. Опитах се да сменя режима на спане, коли не правях, кафета, просто не се получи. Викам, няма как да. Оттам се свързах с Дилан Джарес, която е Etsy, продава Etsy коучинг, което е като eBay, само че Etsy е някак различно. Ти беше спомена, не беше казал, че тя прави хиляди пари. Да. Може да кажем ли не? Да не, много, 7 цифри. 7 figures monthly. Да. И такова. Свързах с нея, почнах да клоузвам за нея. Общото работя, за да пак, че това, което разбрахме, защото в Щатите ти в момента може да имаш 500 евро долара в сметката си, но аз мога да подпиша за програма, която е 12 500 долара. Защо? Защото има Klarna, където първото плащане е след 30 дена и може да се разчупи до 18 месеца, което го прави 667 долара при 18 месеца, ако не се лъжа. Не, 24 месеца. Една малка скоба в момента с самиалката с тия, като подписваш, какъв процент хората плащат всичко наведнъж и какъв процент плащат с Klarna и с подобни такива разчупвания? Това вече се хорено различно и затова самиал ми харесва много повече. Защото в Щатите ние гонихме аудиторията самотни майки или майки, които гледат децата вкъщи. Това е конкретният профил, така ли заедството? Да. Защото тя е била майка, която е стояла вкъщи, защото мъжът е бил в армията и е чудила какво да прави и това е бранда. Но аз просто не мога да правя добри цифри, защото пак хубавите разговори са, когато аз спа. Да, те са в Америка и по-кофти. Или с други думи, от 5 часа българско време до 9 часа българско време, 9-10, даже до 11 часа поемах разговори, даже не 5 часа, 6-7 часа, тогава ми бяха най-добрите сделки. Преди това или съм с някакви европейци, дето ти нямат Klarna, нямат електри, нямат всички тия платформи. Не мога. И те просто няма как да ги подпиша и са някакви просто не е много добре психически също в ранните часове и просто неща.
А пък хората в по-късните часове, след работа, един вид хора може да са майки, но имат някаква работа, имат доход и може да се подпишат за по-голяма сума, повече кеш, нали. Да. Така нататък. Защото са, майките, които стоят вкъщи, също нямат добър кредит скор, който определя дали може да вземат този заем или не. Защото не работят. И поставяш аз да мога да правя цифрите, които другите хора правиха, аз трябваше да работя двойно повече. Не двойно, но един път и половина повече от тях. Те седнат и примерно за един ден работа, аз трябва да работя 2 дена и половина. Да направя също. Защото са ти по-слаби лидовете, които виждат. Да. И един вид от там също, защото те харчат пари за реклами. Гледат също колко кеш аз А колко струват програмата на тази жена? между $3000 до 12 000. Да, нещо такова. Смятай какви обеми, ще да продават за 7 цифри на месец. Да. В смисъл това ти говорим, че е нормално аз да подпиша днеска 4 човека и през си 8 човека по 4 човека да подпишат. Това са нормални. Но да, имаш много payment plans, така да кажем, да. И просто колкото и да бутам, имам уменията, но не мога да правя цифрите, които другите правят. Или пък съм някакси на линията между да е добре, не е добре. Да. Лятото, август месец, когато децата не са на училище, когато такова, хората са в почивка, тогава бях на второ място. Във фирмата е да кажем по оборот, но в момента, в който всички са на работа, аз не мога да продавам. И тогава взехме, така да кажем, единно решение, че може би аз се тормозех здравословно да работя с тях, а пък те някакси, в смисъл, имаше определени фактори, които не бяха идеални. Да. И аз оттам си викам, добре, сега искам да работя с европейска фирма, искам да изкарам добри пари, добри часове, нали, и да не трябва да работя повече от всеки друг, че да, нали, заради часовете и тия работи. И буквално само медитирах и си казвах точно това, което искам и вярвах, че това ще стане. Един ден получих едно съобщение от човек, който преди съм обучавал, защото аз преди обучавах насам имал някои от хората в миналото и един вид тема знаеха вече. И получих съобщение, брат, трябват ни хора, готов ли си да започнем? Давай. Тоест след индиеца французин си попаднал на тази дила с Etsy и след нея на сами опит. Да, и оттам почнахме и добри часове работя и по един или друг начин винаги съм най-отгоре. Да. А как се виждаш първо след 5 години? 5 години. Да не го правя това вече. Що? Искаш нещо за себе си да правиш? Имаш конкретна идея, какво ли просто? За сега е само намерението, пък конкретната идея не е ли що? Това, което чето в книгата на Майкъл Сингър, знаеш ли го? Майни? Сингър? Майкъл Сингър, да. Майни? Много добра книга. Как едно хип, така да кажем, който просто си е гледал работата, е отишъл да медитира в една гора и станал милиардер с частни джетове. Без да има никакви цели да прави пари. Той е носил скъсани гащи, с сандали. Ще малко за мен, аз малко даже настрахвам. Що съм хипи? В смисъл, той не че е бил някакъв да пушим или да такова. Да, и аз говоря просто да обичаш свободата, природата, живота. Природата, да. Просто той The Surrender Experiment се казва
книгата. И ти, нали, да не чейсваш. И те дет най-нискат парите, най-ги привличат и ги правят. Да, един вид това, което той разказваше в книгата и това правих, когато исках да ми правилната оферта, те да кажем да работя с правилната фирма, е просто да пусна. Той каза, принципите, реално в книгата са два. И ако махнем всичките други детайли. Да не мислиш какво ще се случва в бъдещето, просто let go, да пуснеш и да даваш всичко от себе си за това, което е пред теб. Той говори за примери, където даже ФБР са му затваряли бизнеса и какво ли не. И те от нищото, просто много шантави работи. И той просто е пускал и нещата са се оправили. Да. И... Той си пак вселенски закон. Значи колкото повече буташ, толкова повече може срещна сила. Колкото повече напъваш, Да. толкова повече се дърпа. И реално следващите стъпки, аз те се срещнах с Ивайло. Просто аз търсех си приятели, защото никой не познавам. Се не искам нищо. Исках фирма, нали, да се изградя. Не знаех какво, не знаех къде, не искам да съм лицето. Социалните мрежи, искам да съм някой отзади. Да. Не знаех какво, не знаех къде, не знаех как. И се срещнахме с Ивайло много случайно. Нито аз съм натискал нещо, нито Ивайло е натискал. Много случайно. И то беше, и това не знам колко може да някой може да не повярва, но аз на Ивайло рекламата му излезе, аз ми грам на вниманието, цъкнах там и пуснах стори, цъкнах на стори. Аз даже не влизам в Инстаграм. Това беше много случайно между време, когато писах на лидови в Инстаграм. Цъкнах на сторито, той се снимал червеното BMW отгоре. Аз не виждам карбоновия покрив, аз виждам червения преден капак и съта. Да. И си викам, какъвто един ми е снимал BMW-то. Аз виждам червен капак и виждам съта. Защото аз за мен е първото ми нещо Стара Загора. Аз не знам друго червено BMW в Стара Загора. Особено тогава, викам, то сега има едно друго, ама... няма друго. То ми е снимал колата, що ми е снимал. Смисъл това за 3 секунди, това ми беше мисълта, докато после не погледна малко по-нагоре на снимката и виждам карбонов такова и аз не се знам номера на колата и виждам, че номера нали, проверих на моята снимка, че номера е различен. Да, и те са, и аз му писах, помислех си, че снима моето BMW, нещо такова. Не знам даже защо го написах. Защо че ми пулс? Да, ето там се опита да ми продаде нещо. Те Да. Те нещо, услугата. Да. И аз викам. И аз, смисъл, не знам дали бях изцяло на вид, но му давах съвети, викам, виж брат, говориш му по този начин, предполагаш много така. Не е много хубаво. Те маркетинга, що се опиташе това да направиш? Ма не съм от сърце, просто му давах на нет. И той, не знам, той ли го съветва това нещо. Ма някак се случваха нещата, където той каза да правим нещо. Сега, добре. И това е, нали, и междувременно аз работя с Савио и виждам хората имат наистина добри резултати. Има и сумати българи, където почват, не знам да си виждал Андрей ли се казваш? Не, двама бизнес партньора, българи, за не знам какъв период, 6 месеца, 180 хиляди на месец. Браво, човек. И между другото съм имал разговор с човека, който е кръстник на децата на Боян Москов, ако го знаеш. И този кръстник има прави по 250 хиляди на месец в e-com бизнес в България. Човека, който е капа? Той е Боян Москов. Тъй? Има деца, дете, не знам. Тъй? И кръстника на тези деца. Аха, той е голям мъж някакъв. Да. И той прави ком? Да.
Ама пак ли по-насам елките нещата? Не, аз имах разговор с него, той малко его имаше. Да, с това Боян Москов. Аз не съм ти разказвал, но сега и AI България, дето го направихме. Като цяло искам AI България. AI-България.bg. Това не го знам. Като цяло искам с брат ми го движим, искаме да показваме, да учим хората как могат с интернета да изкарват пари. И имаме няколко готови бизнес модели, които са свързани с AI, са много иновативни, които горе-долу всеки може да ги прави. И като цяло тия Боян Москов, Плосков, искам всички да ги... Не, за всеки трябва да има хляб с живи здрави учени. Просто си мисля, че и мен ми се строят малко колки такива. Мен има кефа такива работи. Да. В смисъл... Не, Викам, щом тия мога, човек, аз виждам, той копира всичките фони и работи на разсилката. И както е. Че стана дълго и до деца, да стана много. Чай, след ти го стана много. Те изговорихме целият път. Говорихме за бъдещето. Някакви практични съвети, които могат които ти влезнат с едно, ако почва от началото или ако това го гледа някой, дето, да кажем, му е интересно, как да кажа, как да изкара пари от интернет, но не е запознат. Не знам какъв ти би бил топ съвета или топ 3 съвета. Виж какво ти харесва и плати на някой да ти покаже как да го направиш, се опитай да го направиш. Най-вероятно няма да се получи, после плати на някой друг да ти покаже още и просто с плащане става. Да, защото те много хора прямо хейтват тия с курсовете. Аз лично толкова курсове съм купил, защото за мен това е много добре човек. Сега някой 30 години е работил, инвестирал и той ми кондензира целия си опит в една шепа информация, за която аз мога да изплатя да взема. Това е, аз съм на далавера. Да. Пък, нали, повече хора са, как ще ядеш пари някъде за такова. Това е най-важното и също просто, което аз смятам, че правех повече, но не правя чак толкова сега, е да поемаш риск. Мисъл, риск от напуснах училище, после напуснах работа, спрях работа, имах 3000 паунда спестявания. И там, нали, когато плащах 250 евро на час, после купих курса, това Joe Dispenza, де си дадах половината пари. За аз всичко вече не го правя чак толкова, но до някаква степен аз имам достъп до информацията, до хората. По-скоро е времето ми, къде си го влагам. Това ми Благодаря. Чай сме да видео. Стана ли работа? Нещо чух, че езика. Брат. Много добър кавър. Чай сега ще разкажеш. Да ни прекъсваме върхата. Да, финален съвет. Това е. А ти каза, нали, като те питах какъв съвет би дал, и ти каза да намери какво му харесва, това е много относително. Ако аз съм цяло сега някакво момче на 20 години и вървя по стандартния път, който е университет, някаква нормална работа, аз как да се ориентирам, какво да правя в интернет? Запиша се в AI България и ти даваме наготово какво да правиш. Виж какво ти допада. Обичаш да продаваш услуги, обичаш да... Мисъл, кефета услуги, кефета продукти, сега ако имаш някакъв телефон, ще те кефи, примерно 100 телефона и тук да виждаш. Да, мен ми хареса този съвет, само да видиш, да се замислиш какъв си ти като човек, какво те влече, дали те влече комуникация, дали те влече лъж вериш да продаваш, дали те влече нещо друго. И сега това, което ти е заложено като умение просто от живота, което е вляко цял живот, просто да се насочи към него. Точно, може да е YouTube видеа да обичаш, но примерно да не обичаш да слагаш лицето пред камерата. Сега това е важно дали защото те се срам или защото наистина искаш да си behind the scenes. Ако е това, има YouTube Faceless, имам приятели, които изкарат милиони от това нещо. Да, човек. Faceless канали, който е цял медиа компания, един се е изградил. Да. В смисъл, намираш на нещо, плащаш, но няма да се получи. Аз почнах от да речем първото истинско нещо, Amazon FBA, после eBay, после агенция, после сетинг.
И просто пробваш, като си малък. Майка ти, баща ти те записват на карате, на футбол, на той, на оно, и той не ти харесва, но не ти харесва, но сега едното ще ти хареса и ще... И просто да не се отказваш. Да. Така. И да не се оплакваш, ама то не работи, ама то не става, ама то има много хора, ама го правят това нещо. Работи за някой, значи това някой знае как да го прави, значи ти не знаеш как да го правиш. Ама той има повече пари, ама той е репутацията, ама... Добре, ама той бил на нулата по някое време. Просто да не е винаги. И да им да дава всичко от себе си. Сега, другите в фирмата, примерно сами, защото аз не съм първо, второ място. Другите, не знам колко човека сме общо, примерно 8, да речем, че 7-8. Аз нищо не съм по-добър. Бях много срамежлив, с никой не може да говоря. И сега говоренето ми изкарва парите. Ти много интересно, между другото, как си едно your biggest weakness, tърсим your biggest profit. Или как да кажа. Аз наистина ти казвам, аз му беше срам да се дигна ръката и каже, ходим се от туалетна в клас. Аз Смятай, човек. не можех да комуникирам с никой. Нищо. Тоест си бил топ интроверт. Топ. От топ интровертите, топ интроверта. Буквално. Айде, това не е за пред камера, но ще... Не съм имал такива истории с момичета, където просто те ти казват определено нещо, а ти замръзваш. Да, сега не истории за камера, да си vulnerable такъв. На мен не ми покава за, не знам, ти ще го качваш това нещо. Ами ето. Не, някой ден, майка ми види. Stay tuned, ще го накарам да преговори. Добре, ни го направихме много дълго. Дано някой да му е полезно това нещо. Съм сигурен, че can be, could be, will be. Bye bye.